Откакто свят светува, човечеството е ставало свидетел на всякакви военни събития. Те са просто неизменна част от историята ни. Въпреки различните мотиви за пораждането им, равносметката след тях е винаги еднаква. Невинно загубени човешки животи, опустошение и много скръб. Днес ще разлистим историята назад, за да разберем кои са 11-те най-смъртоносни войни, случвали се някога на планетата Земя. Ако съдържанието, което създавам, ви харесва, то за мен ще бъде чест да се присъедините към нашето семейство, като се абонирате за канала. А ако натиснете една камбанка, ще получавате известия за минимум 2 видеа всяка седмица. Промокодовете за отстъпка от цената в сайтовете Ozon.bg и Ardez, както винаги може да откриете тук и тук. А ако случайно мистериозното във вас ви зове към нови приключения, може да си вземете някои от книгите ми, най-новото от които е 50 невероятни загадки. В тях има някои наистина интересни неща. Линкчета ще откриете долу в описанието. Благодаря ви! Я ми кажете, коя е първата война, за която се сещате, като ви питам в момента? Пишете ми набързо един коментар и да видим дали ще я има в днешната класация. Наполеонови войни. Всички сме чували за Наполеон Бонапарт. Аз лично съм ви разказвал немалко пъти за него в класациите си. Той е императорът на тогавашната Френска империя, която е имала амбициите да доминира над цяла Европа, че и отвъд нея. В периода между 1803 и 1815 година Наполеон е водил общо 60 войни, от които между другото е загубил само 7. И всички тези загуби са в края на неговото господство. Началото на края му идва при най-кръвопролитния конфликт, наречен Руски поход през 1812 година. При него Наполеон завладява Москва, но на доста голяма цена. В следващите години Европа масово се обединява срещу френския император и въпреки лидерските му качества, крахът му настъпва през 1815. След себе си през годините Наполеон остава около 5 милиона трупа. За това се счита за доста спорна личност. Втората война в Конго. Може би най-стряскащото нещо за тази война е фактът, че се е случила не толкова отдавна, между 1998 и 2003. Този конфликт е известен още като Африканската световна война и се счита за най-смъртоносен в историята на континента. В центъра на военните действия били замесени цели 9 държави, като всичко започва в Конго и продължава 5 години. Ще се очудите, но реалните причини за началото все още не са ясни. Историци смятат, че са неуредени сделки след Първата война и гладът, който настава. В крайна сметка, през 2008 година са направени изчисления, които сочат, че цената на този конфликт е минимум 5,4 милиона човешки живота. Едва ли тази мрачна част от историята на Африка някога ще бъде забравена? Или по-скоро запомнена, защото на български има само 1-2 статии за нея. 30-годишната война. Както името и загатва, тази война е била една от най-дългите, най-унищожителните и най-смъртоносните в цялата история на Стария континент. Тази война е била толкова мащабна, че за малко да засегне и съседните континенти. А това автоматично би е превърнала в Първата световна война, но за периода 1618-1648. Причините за началото й са сложни, но в корена стоят религиозни убеждения и конфликт между лутерани, това са първите протестанти, и католици в Свещенната Римска империя. Политиката естествено се намесила и това се сторило просто перфектният период да се изчистят стари вражди, като например между Англия и Испания, Франция и Австрия и общо взето всичко, което се е насъбрало през годините. Така конфликтът обхванал цяла Европа и продължил 30 години.
През това време Германия изгубила половината си население, а жертвите за целия континент били около 8 милиона души. Китайската гражданска война. В началото на 20 век в Китай управлението на династия Цин пада и започва мощна борба за политическо надмощие между две партии. Едната комунистическа, а другата националистическа. Страната и без това била разделена, но когато комунистите се опитали тихомълком да се наложат, станало направо страшно. Така през 1927 започнала Китайската гражданска война. Положението в Китай никак не било розово, а и нямало изгледи да се оправи. В същото време започва и Втората световна война. Идва инвазията на тогавашната Японска империя и страната тъне в разруха. Комунистическата партия, начело с Мао Цзедун, все пак успява да вземе надмощие и в крайна сметка печели гражданската война през 1949 година. Цената обаче била висока – 9 милиона души. Руската гражданска война. Наистина ми е много трудно да опиша всичките тези войни в рамките на само минутка, но ще се опитам и с тази, макар да е доста сложна. След Октомврийската революция през 1917 и падането на Руската империя, назрял нов конфликт между крайно левите, известни като болшевики, които искали комунистическо управление, и техните опоненти, Бялата гвардия, които пък са били привърженици на монархията. Ако сте гледали епизода ми с 50 факта за Съветския съюз, то със сигурност знаете какво се случва. Червената армия или болшевиките печелят и така идва комунистическия режим за Русия, който предвещава ера на терор, политически репресии и смърт десетилетия наред. Не се знае със сигурност за броя на жертвите в гражданската война, но се смята, че до края и през 1922 той надвишавал 10 милиона души. Така, приятели, стигнахме до средата на това видео. Вземете си няколко секунди да си отдъхнете и да оставите по един палец нагоре, ако всичко от тук ви е било интересно, но и се стягайте, защото следват някои наистина доста по-мащабни конфликти. Бунтът Дунган. Връщаме се обратно в Китай, за да разгледаме един кървав религиозен конфликт, който обаче е изиграл ключова роля за бъдещото рухване на династията Цин. Въстанието започнало с хората Хуей, които били мюсюлмани и предизвикали мощни размирици в израз на тяхното недоволство срещу расовата и религиозна дискриминация. Властта светкавично потушила бунта и за да се предпазят от бъдещи проблеми, заложили на сигурно – масово избиване на възможно най-много представители от малцинствата Хуей. В периода 1862 до 1877 година династия Цин организирали редовни смъртоносни кампании, които имали единствена цел да сплашват бъдещи инициатори. Размириците отнели живота на повече от 20 милиона души. Първата световна война. Продължил малко повече от 4 години, между 1914 и 1918, този военен конфликт е мобилизирал около 70 милиона военни служители, главно в Европа. Общо взето супер сложна картина. Но през 1914 година великите сили просто си чакали някаква причина да се сдавят. Така на 28 юни поводът идва, когато австро-унгарския престолонаследник е убит в Сараево от сръбски терорист. Така едните нападат другите, третите защитават първите и буквално само в рамките на няколко месеца цяла Европа е въвлечена във война. Сформират се два лагера. Централните сили, сред които е Германия, Австро-Унгария и България, срещу Антантата. Общо взето, направено от всички останали. Знаем изхода. Стария континент е бил изравнен с земята и нямало град, който да не е белязан от войната.
Някои експерти твърдят, че Първата световна война е била отговорна за гибелта на минимум 25 милиона души. Тайпинското въстание. Сега ще ви разкажа как един човек успява да убеди 30 милиона души, че е брат на Исус Христос, да ги отцепи в отделна държава и да предизвика едно от най-кръвопролитните въстания в историята на Китай, а и на човечеството като цяло. Запознайте се с Хун Сюцюан. През 1850 той обявява Тайпинското небесно царство, което се самопровъзгласява за отделна от Китай християнска държава. Въпреки че Тайпин се превежда от китайски като велико спокойствие, те не били много спокойни. Започнали да предприемат доста сериозни военни действия срещу династията, а и срещу целия Китай, като целта им била да превърнат населението в християнско и да превземат правителството. Конфликтът придобил размерите на пълномащабна гражданска война, но в крайна сметка тайпините били победени и, както се сещате, избити. Жертвите на целия този сблъсък, който продължил до 1864, достигнали до 28 милиона души. Втората китайско-японска война. Преминаваме към най-смъртоносната война в цялата история на континента Азия. Най-общо казано, причината за избухването на тази война била болната амбиция на тогавашната Японска империя постоянно да разширява своята територия, а с нея и влиянието си над икономиката на останалите държави. Всичко започнало през 1937 година и китайците всячески се опитвали да устоят на нашествието, дори на няколко пъти успявали, но знаем колко корави могат да бъдат японците. В края на 1945 Япония превзела голяма част от страната и сринала повечето градове, през които минала, до основи. И то чрез изключително ефективна и репресивна тактическа система. Сега може би много от вас си мислят, че тактиката им е била някаква свръхсложна система от военно-политически действия. Да, ама не. Те просто убивали по брутален начин своите врагове, като преди това ги изнасилвали и ограбвали. Този конфликт отнел живота на 29 милиона души, като 25 милиона от тях са цивилни жертви, а останалите 4 – военни служители. Втората световна война. Сигурно още в началото на класацията се сетихте, кой конфликт ще окупира първото място. Тази война продължила 6 години, е повлияла най-много развитието на целия свят. В центъра на събитията отново е Германия, начало с Хитлер, а двете воюващи страни са вкарали общо 100 милиона военнослужещи на бойното поле. Тази война е съпътствана от кланет, геноцид, масов глад и използването на ядрено оръжие. Освен разрухата след себе си и градове в руини, Втората световна е била причината за погубването на около 80 милиона човешки животи, повечето от които цивилни. Надявам се човечеството да си е научило урок, но съдейки по последните действия в Украйна, май не е точно така. Ако не сложим край на войната, тя ще сложи край на човечеството. Това са думи на Джон Кенеди. Само си представете при днешното население на планетата и технологиите, с които великите сили разполагат, каква ще е човешката цена. Експерти прогнозират, че при Трета световна война ще има над 300 милиона мъртви и то при условие, че не се използва ядрено оръжие. Искрено се надявам Путин и хората около него, както и различните страни в конфликта, да се вразумят, да се разберат и да се спре това безумие в Украйна. Хаштаг бонус. Битката при Сталинград. Както знаете, войната се състои от много различни битки.
Затова сметнах, че ще ви е интересно да разберете коя е най-кръвопролитната единична битка в цялата история. Това е така наречената битка при Сталинград. Тя изиграва ключова роля за завършъка на Втората световна война. От едната страна на тази битка е Хитлерова Германия, чието сили обсаждат Сталинград и прекъсват доставките. Немската армия провежда непрестанни бомбардировки и изравнява голяма част от града. Войниците на СССР обаче не се предават и успяват с сетни сили да отблъснат хитлеристите. Така всъщност започва изтласкването на немската армия и нейните загуби. С повече от 2 милиона загинали и още толкова ранени, тази битка се смята за една от най-жестоките не само през Втората световна, но и през цялата ни история. Ако днешното видео ви е харесало, дайте му по един палец нагоре в подкрепа. И не забравяйте да го споделите в социалните мрежи с приятели. Така наистина, само 1, 2, 3 клика и ми помагате много, за което съм ви благодарен. Присъединете се към канала, като се абонирате. Става супер лесно от кръгчето с моята снимка ето тук, след това червения subscribe бутон и накрая бийте един гонг, за да получавате известия, когато кача нещо ново. Ако пък съвсем случайно разполагате с още свободно време, което не искате да изгубите, ами да прекарате научавайки нови интересни неща, то натиснете някой от ето тези двете видеа тук. Благодаря ви, че за пореден път бяхте с мен. Чао! И до нови срещи!